Здравейте, скъпи почитатели на най-великия канал на Вселената! Днеска ще си поговорим малко за нашите канцерогени, за нашите най-велики ютубъри на българското пространство. Само за сведения, ето този млад господин се брои за най-успешния стример на 2025 година. Но мога да кажа, че нашите български креатори са много по-успешни. Тъй като за разлика от него, те поне не са че. За какво ще говорим днес? Ако имате IQ малко по-голямо от на Лилия Начкова, можете да се досетите, че днеска съм подготвил топ 5 от моите най-любими български ютубъри. Ако трябва да говорим за този човек, уважавам го, тъй като е ни. Какво искам да кажа с този топ 5? Номерирал съм тези ютубъри от топ 5 до топ 1 по следния начин. Защо ми харесват, с какво ме вдъхновяват и защо заслужават моето внимание. Малко спойлвам за напреде, не съм ги номерирал, така и въобще не съм се придържал към това нещо. А не всеки може да си позволи да заслужава моето внимание. Чай се направя. Манко, чай, дигай се. Твоята майка и китайски буклук. Брат. Добре, айди. Да предположим, че подхожда. Става. И така, мисля, че вече с излишните приказки може да приключваме и нека да пристъпваме към нашия топ 5. Но преди това, помнете, like and subscribe и натиснете скапаната камбана, защото искам гледания, а вие не ми давате гледания. Да, започваме. И забравих да ви кажа, нито един от авторите не ми е платил реклама, защото кой може да ми плати? Аз имам цели 55 абоната, което пък не е малко. Това е критически малко. Айде, вече наистина започваме. И така, на пето място реших да поставя великия върховен ръководител на българските канцерогени, разбира се, великия и всемогъщ Бате Пас. Кой не е чувал за Бате Пас? Един от най-великите. Той е по-велик от великия. Той е по-могъщ от могъщия. И по-тъп от тъпия. Но поне го уважавам за едно нещо. Той е истински мъж и стои зад всяка дума, която е казал. Ето ви един отказ от TikTok стрима му, който доказва това нещо. И пак паднаш в едната камера. Мале, вратчета, майка ти де! Така е, тук малко. И сега ще го навием. Сега ще питам дали ще мръднеш от тиското. Вижте какво съм ви отделил. Айде, гледайте. Какво смяташ за драмата между Лили и Линшо? Каквото има, аз съм го казал вече. Абсолютно се заставам за думите, които съм казал, нито съм си свалил клипа, нито нищо. Както знаем, не всеки в днешно време може да застане зад думите си. Бате Пас може. И това е едно уникално качество, което неоспоримо му дава преимущество. Но като цяло няма да крием. Той е тапан. На четвърто място слагам веднага двама ютубъри. Това са Фитнес Манджа и малката Емба. Стига бе, малката Емба. Брат си. И така, за какво ми харесват? Честно казвам, на малката Емба ме кефи само заради никнейма му. Фитнес Манджа ми харесва, тъй като той има интересни чаленджи. Колко вече са интересни за вас, не знам, но според мен той наистина
достатъчно грамотно се отнася към създаването на контента си и прави наистина интересни видеа, които не те оттекчават и не ти става тъпо докато ги гледаш. Поне при мен е така. Също ме кефи неговия монотонен глас, той говори ето така, без излишни емоции и с доста интересни паузи. Нещо ето от този сорт. Всички сте ходили на аквапарк в Слънчака, в София, Пловдив, някой сигурно сте ходили и в Дубай. Според мен повече няма какво да кажем за фитнес манджа, а пък малката Емба е просто малката Емба. Той просто употребява и просто снима. И се казва малката Емба. Почетното трето място заема светът на ванката. Тук вече няма какво да обяснявам, всички го знаем, всички му се кефим, аз поне не познавам някой, който не го познава. И също така използва образи, които много лесно се запомнят. Неговите персонажи ги познава всеки, няма какво да си говорим. Единия Мечо какво струва, това е за мен нещо безценно. Също той е един от немногото ютубъри в България, които имат повече от 1 милион последователи. Какво път да си говорим, той е един от двамата по-такива големи, а другия ще ги видите на второто място. Let's go! На второ място поставих великия и неповторим Слави от The Clashers. Един от, може би, дори най-големия ютубър в България. 1,57 милиона последователя. Това са големи цифри. Както и големи видеа. Не всеки може да си позволи да ходи по такива места и да снима доста качествен контент. Или пък да посещава места, които според български легенди са обитавани от духове. За това наистина трябва да имаш някакви железни топки. И явно Слави ги има. Това всеки го знае, де? Ама... не мога да говоря, човек, отказвам се. И също така, между другото, имам 3 от неговите невероятни книги, Топ мистерии. 3 имам. Някъде горе са. Не знам къде точно. Добре, мисля, че за Слави също няма какво повече да кажем. Той си е 1 на милион. И нека да видим кой все пак е на първо място. И така, кой ли е на първо място? О, да! Знам, не всеки ще ме разбере защо сложих Кралски на първо място, но ще ви кажа само едно. Това е просто гений, който не е за тази планета. Значи всичко ми харесва. От кринж обработката, която за мен не е кринж, защото това ми е любимия стил на обработка, да слагаш всичко, което се може и колкото повече се може. И неговите идеални базици. Както и идеалните тапаци, които са герои на неговото видео. Определено видео. Примерно както нашата любима Лили Лайначкова. Аначкова. И разбирате ли, няма какво лошо да кажа за него. Някои казват хейтър, глупак, смотаняк, тапак, педер. Брат, стига, бе. Пак ли ми звънят, бе? Мале, брат, ще откача. Брат, ти гипс картона. Брат, полудявам, ще ми звънят баш когато говоря. Стига, бе, човек! Защо винаги ми звъните, когато съм зает? Брат, ще полудея, казвам ти! Накрая ще извикам Чоко да извика неговите коткоподобни извънземни, които живеят под ядрото на земята, за да дойдат и да ви изтребат всички ви до един. Ще полудея! Казвам ви! Трябва ми малко health potion. Майко. Добре. Продължаваме. Спокойно. Продължаваме си лекичко. Кралски, безусловно, първо място, заслужава го.
Доволен съм от него, всичко е уникално, един от любимите ми ютубъри. Според мен, напълно са му заслужени 100 000 последователя. А ние нека да привършваме топ 5 мина. Първо място. Готово. Или все пак все още нещо не сме довършили. Имам чувство, че нещо липсва. Нещо сякаш липсва Хаштаг бонус в гъда ти влиза конус. Опа. Добре. Един бонус, ютубър, който надминава по количество на мозъчни клетки абсолютно всички от списъка, който измина преди малко. Един от най-великите хора, който може да съществува. Моля, аплодисменти! Шефа, брат! Няма какво да говорим. Момчето се старае, момчето е гений, момчето е превъзходен, момчето е уникален, момчето е невероятен, момчето е... Няма какво, не измислих повече синоними, да. Всичко е идеално. За всичките толкова много видеоклипове, цели 2 на брой. Той изразява мащабните проблеми на YouTube. Той изразява желание да прави качествен контент. Това нещо не го има абсолютно всеки първи. Това го имат много рядко хората. И това качество е едно от най-важните, за да си ютубър. Мисля, че този човек, дори да е начинаещ, но ще може. Дори ще може, ще бъде като Кралски, най-вероятно. Но Кралски е по-зле. Кралски да го дух пред ето този ютубър, пред това момче, направо да му лапа прав. Like and subscribe. Ай, чао!